Tada įvarėme, įvarėme, tomino. Iš tvojusio račinčio, iš mūsio. Ama įmėlė radliką. Įmą bavų. Цялата мъдрост е в тях, цялата тежест на живота. Цялата надежда таят, че младите ще дойдат да ги видят. И цялото разочарование, че тях отново ги няма. Аз съм женил за децата, не за мъжа. Някои изумяват с бистра мисъл, ясна памет и красноречие. Каква е тайната на дълголетието? Сутрин, когато да се измиеш, няма да се мием, ще стопа вода. Аз не мислим, че съм стара. Аз си мислим, че съм си млад. Какво се хранят столетниците? Пият ли алкохол? Обичат ли да се веселят или предпочитат осамотението? Гледайте Столетниците на България. Един проект на Българската национална телевизия и предаването Отблизо с Мира Добрева. Много хубаво, викаше баба ми. Сърцето чедо ни остарява.